Аре, бе, се давай. Не падне? Няма да падне, как ще падне? Той аз съм го виждал там, че не кара. София. Да, бе, ти си. Силата е с теб. Това като преди индикатор, брат ме. Там нали по същия начин го правеше, давай. Претенде както няма рампа. Само че там на бетонните деца скачат. На руския паметник. Цяла България тебе гледа, айде. Бихме ли? Ма тая рампа много гадна е. Що бе, супер е. Да, супер. Супер. Още не се е спуснал. Ти си. Изобщо какво се преценяваш, не мога да те разбера. Рампата е много гадна. Я дава фунтара. Ако падне, Ще падне, няма да падне. много е страшно. Записваш ли го е? Да. Аз тук го гледам, че е страшно. Битиме новиници, е? Ние отгоре гледам, че е страшно Ако искаш, слизай. Ако искаш, слизай. Марта, ти как го да гледаш? Нищо, викам. Не, той няма страшно. Това знаеш колко за бързо за секунди ще го направя. Ай, давай, батко. Да. Хубаво, че поне се признаваш. Пък и тук сме много хора. Алекс, гледайте обатка, всяка ще скача. Тук е горе. Виж как се пуска само. Стой. Стой. Да. Няма страшно много повече. Няма страшно. Това момчето се е пускал. Ако го можеш там, ще дам. И... Слушай какво ще... Колко е ора? Ела, колко гледаме тука. Аз направих една рампа. Каква? Първо ще ела да видиш. Чакай и просто тук. През кое ще мина точно? По средата ли ще мина? Е, тук ще минеш точно. Е, тук е, ти като минеш от тук, няма проблем. Тук е гладко. Давай. Точно е тук, дето е това. Дето дето е. Да бе, точно тук ще минеш, бе. И тук си окей. Няма да имаш грижи. Аз съм тук човек, няма страшно. Къде са вашите? Тук при кой си? Баба ти е там живи, в оня боб? Добре. Няма страшно. Няма страшно. Момчето е яко. Давай, брат. Ти си. Още един камък ти трябва. Не му трябва повече камъни. Ама, за къде камъни? Правил ли си го някога?
Да. Сега вече всичко е наред. Давай. Алекс, виж се гърба. Виж Алекс гърба. Едно матушка. Имам чувство, че не мога го натисна достатъчно. Ще го натиснеш ли? Накланя се леко с него и това. Виж Алекс гърба. Как? Дай всяка остатък. Дай. Тихо. Трябва само да го ударя. Алекс, който дай на мен. Какво? Алекс, дай на мен. Брат, ти е спи. Аре, човек, в ютуба си тази вечер. Не, там можеш мишката може да гърна. Ти съм вчера. Пазите може да се ява. Аз съм готов да попадна. Всеки за кой да направи детска сомба. Всичко е точно. Алекс, я се нося. Там ще спече.